Според анкета на Галап от 2013 година, само 4 от 10 американци ходят на църква всяка седмица. Относително постоянен процент от 40-те години насам. Очевидно, забързаният темп на секуларното общество е променил приоритетите на хората и оставил ходенето на църква в дъното на списъка. Това е факт. Но има надежда. Според проучване, сред повече от 92 000 възрастни жени, редовното посещение на църква намалява риска от преждевременна смърт с около 20%. Участието им в църковен живот има защитен ефект благодарение на социалните контакти и други фактори. Защо не възобновите навика си да ходите на църква? Помнете думите на апостола. Възлюбени, моля се да благоуспяваш във всичко и да си здрав, както благоуспява душата ти.